Геймърската серия на Lenovo с емблематичния червен Y по средата включва доста интересна периферия. Освен компютър, мишка, раница и слушалки, от Lenovo са пуснали и геймърска клавиатура. Тя, разбира се, моментално грабна вниманието ми и я използвах в продължение на седмици. Механичната клавиатура от Lenovo Y сериите е с червени свичове, червена подсветка и червено лого. Огненият цвят е тематиката на Y сериите. На пръв поглед моментално забелязваме размера на клавиатурата и че тя е от по-широчките. Ако нямате проблем с това клавиатурата ви да заема малко повече място на бюрото, това всъщност е окей, защото няма да бъркате макробутоните с истинските такива. Повече за това след малко. Подсветката е само в един цвят, но има 5 степени на регулация, които можете да сменяте с специалните за това бутони. Има и отделно бутонче за LSD клавишите и стрелките, което е готино допълнение. Самите клавиши са доста здрави, заедно с изработката на клавиатурата, която е малко по-тежичка от нормалното. Със своите 2 кг обаче не можете да я преместите без да искате. Механичните бутони на клавиатурата са 124, като от тяхно ляво се намират 6 макробутона, които се настройват през софтуера. В горната лява част са позиционирани 2 бутона за регулация на светлината, бутон за бързо записване на макрота и 3 бутона за тяхното пускане. И естествено, любимият ми бутон за заключване на Windows клавиша. Отдясно се намират медиа контролите за Play, Pause, Stop и така нататък, ама вие ги знаете тези неща. Мега якото е, че работят само с едно натискане и няма нужда от допълнителни комбинации. За жалост, свичовете в механичната част не са Cherry MX, ами са Kali, което е имитация на оригиналните черита, но усещането е наистина близко. На теория, Kali свичовете не би трябвало да издържат толкова много време, колкото черитата. Но обикновено в механичните клавиатури свичовете не са нещото, което се чупи най-бързо, така че това според мен не е проблем и свичовете ще издържат поне няколко години. В крайна сметка, Lenovo Y клавиатурата е наистина удобна. Разстоянието между бутоните е абсолютно стандартно и лейаута също е стандартен. Така че, още при първия ми досег с нея, нямах никакъв проблем с напасването и стигах около 90 на думи в минута в TypeRacer, като с нормалната ми клавиатура имам съвсем малко повече. И сега ще ви пусна едно клипче, за да видите как се чува клавиатурата докато пишете. Имайте в предвид, че спейсът е малко по-шумен отколкото трябва. Както чухте, звукът е абсолютно нормален и няма почти никаква разлика с нормална механична клавиатура. Разликата в свичовете наистина не оказва чак такова влияние при звука, който се издава. И идва време да си поговорим за кабела, който е оплетен и здрав, като в края си има 2 USB-та и 2 3,5 инчови жака за микрофон и слушалки. Сигурно се питате, защо има 2 USB-та? Едното е за самата клавиатура, а другото е за допълнителния USB изход, заедно с двата изхода за слушалки, за да не се оплитате в излишни кабели. Оставям на вас да прецените дали тази първа гейминг клавиатура на Lenovo влиза в битката на истинските геймерски клавиатури. Някои предпочитат малки и компактни клавиатури, с които да пътуват по турнири, а други искат такава, която да е издръжлива и с повечко екстри. Споделете ми вие от кои сте и дали Lenovo Y Gaming ви е допаднала.